Защо козметичната терапия GG Биоплазма е ефективна? Козметичните продукти от серията Биоплазма съдържат морски активни съставки, антиоксиданти и азелаинова киселина за себерегулация и успокояване на кожата. Тази терапия балансира кожата без да прави агресивен пилинг. Азелаиновата киселина е отлична активна съставка с доказани ефекти против кожни възпаления. Тя намалява нежеланата пигментация, дори има слаб антибактериален ефект. Какви стъпки включва самата процедура? Нежно почистване, щадяща ексфолиация, маска за укрепване на кожната бариера и хидратация. Завършваме с крем със слънцезащитен фактор. Резултатът е чиста, кадифено-гладка кожа с равномерен блясък. Колко често да правите GG Биоплазма? Препоръчително е да се прави на 3 седмици веднъж. Отлична процедура преди и по време на лазерни и медикаментозни терапии.